От 20 май до сега италианската област Емилия-Романия е обхваната от поредица земетресения. Най-силните от тях, между 5 и 6 по Рихтер, отнеха живота на 26 души и нанесоха материални щети за 5 милиарда евро. Явлението, определено от специалистите за необичайно, предизвика голям научен интерес. В тази връзка нашата кореспондентка Елена Шаханова се срещна край пострадалите райони на Модена с геоложката доктор Сабрина Муньос, член на Италианския институт по астрофизика към Националния съвет за научни изследвания, както и член на Сдружението по естествени науки на Италия. Ето какво сподели тя за слушателите на Събота 150. Доктор Муньос, каква е тази сеизмична особеност, която обхвана неочаквано област Емилия-Романия? Да, това е една аномалия за район, където не се очакваше земетресение, въпреки че Италия в голямата си част е земетръсна. Картата за риск, според която се допускат сеизмичните явления, показва къде възможността за трус е по-голяма. С висока и средна интензивност са нейната южна и централна част, докато Емилия-Романия е със средно-ниска интензивност. От геологична гледна точка трусовете с магнитуд под 6, като тези от 5,8 и 5,9 по Рихтер в Емилия-Романия, не са силни. Имат разрушителен ефект, когато строителството не е адекватно и съобразено с антисеизмичните изисквания. Трябва да кажем също, че теренът в Емилия-Романия и принадлежащата и Паданска равнина е особен. Той е наносен и се дължи на реките в басейна на река По. Характерна страна на този сендимент, утаил се върху твърдата скала, е, че увеличава сеизмичните вълни и земетресението се усеща, когато хипоцентърът е близо до повърхността. Получава се втечняване на пясъчно-глинените почви. Те се разклащат, повишава се налягането, при което теренът губи сцепление и сградите върху него понасят щети. Рушат се, защото стават нестабилни. Означава ли, че тази особеност на Паданската равнина не е била добре проучена? Научните разработки са нови, тъй като сейзмологията и геологията като науки ползват модерни апаратури отскоро. Истина е, че такива земетръсни явления е имало между 1570 и 1574 година край град Ферара в продължение на 4 години. Така че ние разполагаме с историческа документация от разкази, но не и от техническо естество. Сега имаме технологията, но не са направени достатъчно проучвания. Знае се, че теренът е наносен и с предположение за евентуално земетресение съобразно миналото. Единствено не се предполагаше, че може да се стигне до такива щети. И това е изненада за всички, както и непрекъснато следващите един след друг трусове. За разлика от обичайните земетресения, при които има силен трус и следват затихващи, сега сме свидетели на ефект up-down и честно казано това дезориентира и нас, специалистите. Получи се така, че след сериозните трусове в Емилия-Романия последваха трусове в България. Какво се случва? Нормално е общественото мнение да свързва тези явления. Трябва да кажа, че по същото време имаше трусове в Южна Италия и в Гърция. Тези от трета степен надолу се засичат само от сейзмографите. Хората не ги усещат, но като цяло създават психоза в една такава ситуация, както и близостта на България до Италия. Това, което нас ни интересува в Средиземноморския басейн, е тектонската динамика на африканската плоча, която притиска европейската. Алпите и Апенините са последствието от това движение. Следователно, България не е никак далече от този геодезичен контекст. В действителност ние не знаем какво точно става подземната повърхност и можем да правим само предположения. С други думи, геологията е млада наука и всичко е вярно, докато не бъде опровергано. Защо европейците не взимат пример от японците? В едно ваше интервю казахте, че при такива земетресения в Япония си пият кафето, докато в случая с Италия е бедствие. По този въпрос всички сме европейци. Не бива да звучи цинично при наличието на една трагедия, когато загиват хора, но е истина, че ние понасяме големи щети и жертвите от явления, които от геологично естество не са толкова мощни. В Япония не се и трогват от тях, защото са свикнали с много по-силни земетресения и строителството е съобразено с условията. Това, което е необяснимо за японците, че построиха атомни електроцентрали край морските брегове, без да вземат необходимите предохранителни мерки срещу цунами. Явление, което е присъщо и доказано в тази част на земята. Какви са законите в Италия за антисеизмично строителство?
В интерес на истината, нормативен акт в тази връзка излезе на бял свят след земетресенията през 2002 година. Получи се спорна ситуация, защото излиза, че не е задължително да се строи според рисковата сеизмична карта. Парадоксът е, че има национални закони, регионални и други местни наредби, които са независими от националните. Затова няма желязна позиция по въпроса и сеизмичната карта е по-скоро факултативен наръчник. Вашият съвет като специалист, госпожо Муньос? Първо трябва да осъзнаем, че живеем върху земетръсни терени и строителството трябва да отговаря на тях. Технологията за това е на лице. Освен това, ние италианците и вие българите трябва да познаваме тези природни явления, за да знаем как да се държим. Превантивните мерки са добре дошли. В тази връзка хората трябва да изискват от политиката и институциите да извършват необходимото строителство. Важно е също да не се разчита само на другите, но и на себе си. Да се документираме, да познаваме мястото и сградите, обзавеждането в къщи също е от значение. Да се строи и живее в сеизмични зони е възможно, но като се спазени съответните критерии за това. В противен случай пак ще се оплакваме. Чухте италианския сеизмолог и геолог доктор Сабрина Муньос.